5 минути вимски глупости. Малко ако може, само да го мръднете. Мерси. 5 минути вимски глупости. Сега ще детектирам файла secret.txt. Вим ще ме пита за парола. Ще въведа каквото идея и ще получа нещо ужасно. Ще изляза, ще въведа правната парола и получавам омега secret. Вим има Blowfish и плебитир Blowfish, говоритам за Transparent Encryption. Че си просто създавате файл с vim-hix file name, той ще ви пита за парола и след това може да се използвате. Тикате си в Dropbox и имате някакъв бърз encrypted файл. Пример. Next up. Man page. Във Vim може да отваряте man page с man curl. Пример. Командата man. Ето warning идва заради ширината на текста, заради шрифта конкретно. Но иначе, както виждате, man page си съвсем нормален man page, с syntax highlighting, с code folding, нещо, което по принцип няма да намерите най-вредно в нормалния man page. Сега, следващото нещо. Процент S. Значи може да местите curl с full. Е така, процент S, curl, full. И това работи. Ако търсите curl само, също може да го намерите. И сега, ако искате да замесите всички срещания на това, което сте намерили с full, не е нужно да пишете curl отново, а може просто да оставите празен патърна. Това работи по същия начин. Нещо повече, може да заместите това нещо с G ampersand. Това е нормален мапинг. Тоест G ampersand ще изпълни... Упс! G ampersand ще изпълни последния substitution. По абсолютно същия начин. Другото нещо. Да речем, че искаме да заместим curl is с curl was. Първо ще намерим curl is. Това работа има не съвсем. Виждате, че тук има някакъв white space. Ще добавим някакъв white space. White space plus. Намираме няколко срещи на curl is и искаме да го заместим с curl was. Процент s. Трябва да пишем curl was, което е малко досадно. Плюс това губим, проблема, губим момента с white space. Можем да обвием патърна, примерно curl is с някакъв white space, някакви групировки, или можем да направим това. Е тук да турим едно наклонка ZS, което ще мачи само това, което следва от ZS. Това мачва всичко преди това, мачва curl-а, мачва спасиите, обаче самия мач е този string. Това направи като zero width backwards look behind. При което можем да заместим чисто и просто процент S, последното нещо с LAS и имаме curl LAS за tool transfer data. И, да, друго нещо бързо, което може да направите е наблъскате в чупена скобка голямо I, което ще вземе думата под курсора и ще намери всички срещания в текстовия файл, което е удобно за бързи проверки на къде има променливи или нещо от тората. Това е отворена скобка I. И това е вградено. Нещо, което не е вградено, е един мапинг, който си сложих наскоро, G на клонка, който прави... Да. Разбира се. Първо трябва да потърсите нещо, очевидно. Търсим curl и сега това, което сме намерили, G на клонка, вари последното нещо, което сме търсили, го вари в QuickFix прозореца. Което е малко по-полезно, понеже може да скачате даже на нещата. И това нещо всъщност не е чак толкова полезно, защото всъщност вместо това, може да направите нещо друго. Може чисто и просто отворите GUI-то и да кажете prompt find. При което получавате един много елегантен GUI прозорец, с който може просто да цъкнете на find next и да намерите всички срещания на curl. Нещо повече. Може да напишете prompt repo, което ще ви даде възможност да замесите curl с full. Даже може да мачнете цялата му, replace all. Vim Office. Не виждам какво се оплаквате. Смисъл, работи си тотално добре. Command line интерфейс. Ето ви графичи прозорци. Толкова от мене. После.